Здравейте, приятели! Аз съм Еди Пеки. Сега искам да ви кажа нещо много важно. Следващия клип, ще утре, към сутринта, ще направя как да се обработите клипа. Този клип ще спомена какви видеоклипове ще правя. Сега само такива ще направя, докато не се изтегля една игра, която съм си искал. Тук се изтегля. И друго искам да ви кажа, че скоро 8 ще снимаме на една игричка на Майнкрафт. Също искам да ви кажа, че ще снимаме скоро, другата седмица да речем, защото сега Майнкрафт тук ми се бръмне и гости. Става много зле, направо се блокират всякъде. Друго искам да ви кажа, че при мен е Алудито. Вижте Алудито е тази бяла количка. Искам да видя нещо. Така. На тази снимаме. Така. Също искам да ви кажа, че с Венката геймплей, че ще снимаме. Не знам дали ще се пази това име да Gamefire. Много тъпо име има, но някой да се снима. С Макар може да снимаме, с Макар ще снимаме. Зависи, не се знае. Не обещавам, но ще се помъча да стане така, че да снимаме. Напишете го в коментарите. Долу напишете. Дали искате още такива клипове. Напишете това в коментарите дали искате да играя с Криско Милион с Венката геймплей или с Макар. Аз бях Еди Пеки и до скоро!